Нали, тук Шипка, тук Ботев, и отстрани отзад на главата да не разправям. Да. Ето тези наистина имат политическа насоченост. Да, аз това го уважавам повече от това да нямаш никаква насоченост, защото поне стоиш зад нещо, поне стоиш зад някаква идея и макар аз да съм крайно несъгласна с нея, ако ти я проповядваш и я защитаваш, независимо от това, какво ти казва медията и властта, аз те уважавам и ти имаш цялата ми подкрепа. Защото поне имаш някаква идеология. Сега не може всички еднакво да разсъждаваме. Вероятно в главите на някои хора ние също сме индоктринирани. С тази хубава чашка, дето тук е държа. Но... Ма не всички младежи са така. Не, тук идваме ние. Затова исках да посветя епизода на тази тема, защото хората, нали, които задаваха въпросите в ягодката за това дали младите ги интересува от политика и споделяха наблюденията си, че няма такова нещо и че младежта е тотално за буклука. Исках хем да обсъдим тази страна, което не е съвсем грешно, хем да кажа, че не е толкова безнадежно положението, че има много умни млади хора, които имат интереси в много различни посоки и се интересуват от политика. Интересуват се. Искат да направят промяна, ако това е възможно. Ще дам пример с училището, в което аз учих. Първа английска гимназия. Имаше много такива клубове, които бяха Те имаха такава повече политическа, бих казал, насоченост. Имахме клуб по дебати, имахме клуб модел на Европейски парламент, имахме вестникът на първа английска също беше с такава насоченост, бих казал. И моите приятели, моите познати, които членуваха в тези клубове, бих казал, че те са едни от наистина най-настроените, насочените в политическа основа, политическа посока, младежи, които аз познавам, защото това е нещо, което се обучаваше там. Това е нещо, което се насърчаваше. Всеки имаше възможност да го прави това, не всеки го правеше, но не малка част от тях го правих. Една трета, бих казал, от моите съученици членуваха в някакъв подобен клуб. Твоите съученици от класа ти или? От класа ми. За другите класове не мога да кажа така, но със сигурност... Не, въпрос ми е дали би ли казал, че имаше много хора, които членуваха в клубовете? В смисъл, интересът голям ли беше? Извън твоето обкръжение. Имаше интерес, разбира се. Някои хора се отказваха. Имаше интерес да пробваш. Това ми харесваше. Имаше интерес да видиш какво е. Не беше нещо, което кажеш, ти си зубър, че го правиш това. Ти си скучен или ти си издухан. Те просто отиваха и го пробваха. Ако не ти хареса това нещо, пробваш нещо друго. А ти бил ли си член? Не съм бил член. Тоест не можеш да кажеш за това вътре какво се случва? Не мога да кажа вътре какво се случва. Добре. Аз се бях посветил на оркестъра. Да, така е. Гимназия. Защото модел на Европейския парламент може да отиде в много посоки. Той си отидеше посока Брюксел. Буквално. Те всяка година правиха екскурзиите. Това да. Аз си говоря, правих екскурзии да ходят на заседания, да ги виждат, че те са бъдещето на тези, които ще представят младежта на Европа. Ево. Да. Създаваше се насоченост политическа. И не беше в това е правилното, това е грешното. Гласувай за тази партия, онази. Това имах предвид, че може да се развие в много добра и в много лоша посока. По-скоро се даваше свобода. Даваше се свобода ти да вземеш всичко, което можеш от това, което е. И после да се насочиш. Имаше един мой съученик, беше председател на клуба по родолюбие. Те също бяха много... Родолюбие? Клуб по родолюбие бяхме, да. Не всяко училище ги има такива. Не. А трябва да има повече училища такива. В моето училище изобщо не става дума за такива клубове. Не, че да не става дума, между другото имаше много инициативи за клубове. Например, като си направихме профилите, имаше инициатива да се създават клубове по право и медицина. Имаше клуб за дебати, в който аз отидох за малко. Това се разпадна, защото нямаше хора. Това е проблема при нас, защото
колкото и да не подкрепям идеята за някои училища, че се водят по-елитни от други, защото аз познавам хора от много по-елитни училища от мен, които са полуидиоти, без никакво извинение тук. Колкото и да не подкрепям тази идея, в моето училище с доста... Тогава аз като влязох беше с нисък бал. Хората са... В смисъл, всичките скинари, за които си говорихме, те са там. И затова нямаше инициатива, не се създаваха клубове. Не сме правили почти нищо извънкласно като дейност, защото просто нямаше хора. Но и клуба по дебати се състоеше от мен, 2 мои съученички и учителя ни по философия, което просто се събирахме и си говорихме, докато не се разпадна клуба. Ако не се лъжа, в някакъв момент клуба по дебати на английската гимназия имаше над 60 човека. Ево. Ама... Да, но имаше такива инициативи и такива деца ходеха там. Има училища в София, които се случат това. Има възможност за такива деца. Така, обаче, когато няма желание, се стига до момента, в който младите наистина тотално спират да се интересуват от политика и според мен трябва да имат подобни предмети в задължителната програма. Което по принцип го отсрамва гражданското образование. Моля ти. Което... Гражданско образование. Да, нали, като човек тук му завършил, ходих си в часовете по гражданско образование. Няма почти никаква полезна информация там. Той е нулев предмет. Да. Малко цяло. или много. Беше малко като занималния. Аз каквото похвалих тук първа английски гимназия, сега ще и се скарам на тези, които организират този предмет, които между другото не са виновни първа английска, тези виновни тези, които създават учебниците, тези, които набират преподавателите за този предмет. Да, така е. Защото аз не съм бил по-незаинтересован от предмет. Аз съм човек с гражданска позиция. Аз съм човек, който искам да бъда член на обществото. Да бъда член на... Аз се усещам като български гражданин. Но аз не съм бил по-незаинтересован от предмет. Да. И това не е нещо... Когато едно дете, което е... Не знам кой клас започваше гражданско образование, примерно 10-ти клас. Да. Не, мисля, че от 8 си го имаме даже. Така ли? Добре, още по-зле. Ако едно осмокласниче му го сложат този предмет, той иска да ходи навън да играе и, например, му е интересна биологията или физиката, няма този предмет да му стане интересен, защото този предмет не е грабващ. Историята да му е интересна като предмет. Този предмет няма да му хареса. Не ме карай да почвам с историята в училище. Довърши си, моля. Защото ти ако питаш едно такова дете, който е любимия предмет, нито едно дете няма да каже, че гражданското образование. Да, не. Между другото имаше от нашия клас хора, които любимия предмет беше гражданско образование, защото не правихме абсолютно нищо. Аз не мога за 5 години да ти назова едно нещо, което сме учили по гражданско. Беше толкова безполезно. Най-много имената на институциите и това да е. Трябва изцяло да се промени какво представлява този предмет. По-скоро МОН да си каже какво искат те да правят с този предмет, защото това, което е сега в момента е нефункционално. Да, и не мисля, че това също е случайно. Мисля, че макар че ми беше трудно да го повярвам известно време, това, че по гражданско не се обучава нищо, това, че историята... Нали, аз бях профил история, не съм учила нищо по-различно от нещата, които учих между 5 и 10 клас. Повтаряше се всичко. Няма никаква нова информация и не е много полезна. Особено ако не се интересуваш. Не мисля, че това е случайно. Беше ми трудно да го повярвам, но това си е, мисля, съвсем умишлено затъпяване на обществото и учениците. Зависи на какъв учител попаднеш, но ако не попаднеш на добър учител и не се интересуваш отделно от училище... Което отново ни насочва към една посока. Кой всъщност е виновен за това, че младежта не се интересува от политика? В къщи ли е проблема? В училище ли е проблема? Те са много фактори. Не мисля, че може да дадеш еднозначен отговор. Със сигурност аз бих казала, че семейната среда е един от най-ключовите фактори, защото ти правиш, нали, още докато си малко по-малък, правиш това, което виждаш, че е
родителите ти правят. И ти ако виждаш, че те нямат никакво отношение, защо ти да имаш? Мисля, ти виждаш, да кажем, нали, моите набори, които съм познавала от училище, те са си средна класа хора, живеят си съвсем удобно. Ти виждаш вашите, които халхабер нямат от политика, не ги интересува, даже някои са си скупени гласове, всичко точно. И виждаш, че си живеят един приличен живот. И за какво ми аз да се интересувам, като виждам нашите, че са успели? Както това вече и преди съм го казвала, най-добрият начин да създадеш затвор за човек е да го накараш той да не знае, че е в затвор. И ето ти. Семейната среда е такава, ти не се интересуваш. След това отиваш в училище, там ти преподават едно и също нещо от 5 до 12 клас. Ти знаеш тук там е Крум Тервел. Да, знаеш. Чувал си. Да. Аз пробвах направо България. Това го знам. Да, бе, да. Христо Ботев, който е бил велик български цар. О, да. Дали си наясно? Това съм чувал. Да. И това е. И оттам нататък. Защото то няма... За много младежи няма инициатива да ги знаят тия неща. Има инициатива да знаеш, примерно в моята сфера, има инициатива да знаеш математика, че да ходиш да учиш статистика и да изкараш пари от това. Да. И ти като едно момче го питаш, добре, ти защо не се интересуваш от история? И той ти каже, аз тази история моля да я изям. Моля да си платя сметките с тази история. Да. Това съм го чувал като аргумент. Да, вярвам ти. Между другото, аз сетих за един друг аргумент, който аз съм чувала. Като сме си говорили за интерес към историята с мои съученици, което пак идва тук в средата, в която отрастваш, защото те ми зададоха този въпрос. Добре, аз сега ще науча тази история и какво? Ние това ще си го говорим ли на маса някога с хора? Аз си го говоря на маса с хора. Това и аз затова казвам, че средата е много важна. Как да, си го говориш? В смисъл. И това е аргумента им за литература, за история, за политика, всичко. Какво се сетиш? Това го ще си го говорим на маса. Ти за какво си говориш на маса? Плазмоди! Да. Да. Да, това е точно идеята, че много е меркантилно младежкото поколение. Да. Новото поколение, така да го кажа. И то е просто само гледа къде са кинтите. Това гледа. Интересува ги коя работа плаща най-много, за да знаят те коя специално да запишат. Да, но ако трябва да минеш през 6 години зубрене, например, да станеш правиц, защото то плаща доста, и тогава по-текаво. Тях не има проблем да учат това, което ще ги изгради. Те имат... Това е много интересно. Те имат съзнанието да се усъвършенстват себе си. Тоест, те да придобият качествата, които са им нужни, за да бъдат конкурентоспособни на пазара. Но те нямат... смятат да загуба на време това да се изгражда общата култура, да се изгражда позиция, да се изгражда знания за най-различни сфери. Да. Защото ти като... Не е нужно да знаеш всичко, но ти когато си чувал много неща и си виждал много неща, ти не можеш да ги видиш, ако си на 18 годишна възраст. Ти не си ги виждал просто. Но може да си учил за тях. Може да си видял по история какво се е случвало. Може да знаеш контекстът на нещата, които се случват в държавата в момента. Да. Може, когато гледаш новините, да питаш баща си, тате, защо е така? А не, тате, за това няма гласуваме, нали? Той ти каже, не ще гласуваме за ония. Но ти би ли казал, че твоята заинтересованост от света около теб е повлияна от семейната си среда? Със сигурност. Но това не е нещо, което те са ми казали аз да бъда такъв. Не са ми казали аз да бъда такъв. Предполагам, но просто искам различни гледни точки. Да, бих казал, че със сигурност съм под въздействието на това, което виждам в къщи. Моите родители са ми винаги във всеки един момент са ми позволявали аз да се изградя себе си като някой човек, който аз съм наистина. Не като нещо, което този ми е казал или онзи ми е казал. Да не бъда аз изграден, да се изградя само аз. Но това, което аз виждам в къщи, наистина да насочваме в посоки. Така е. И бих казал, че повлиява. Да. Но това не е нещо лошо. Не е нещо лошо ти да споделяш политическите мнения на своите родители. Да. Но със сигурност
Аз не питам дали споделят едни да. политически виждания, а дали твоята заинтересованост все пак е повлияна от... Заинтересованост, да. Заинтересованост, да. защо... Аз питам дали те ти потикват интереса от там нататък да се развиваш сам. Това искам... Разбира се, да. Това е от съвсем малък вкъщи просто... Каквото ми е интересно в някакъв момент, те ми създаваха условия. Това нещо аз да мога да го изпробвам. Да. И в мен оттам се появи, от много ранна детска възраст се появи желанието в мен аз да научавам неща. Аз да се изграждам в най-различни посоки. Да бъда всестранно развита личност, а не тесен специалист. Да, това за всестранно развита личност и тесен специалист също съм си го говорила с приятели, съученици, познати. И нали, като сме си говорили защо някой от нас се интересува от политика, други пък не се. И те си с аргумента, ме ще уча медицина, аз нямам време да се интересувам от света около себе си. Да. И тук идва моята семейна среда, която също е политически заредена и аз съм гледала от тях. И съм се интересувала отделно. Майка ми е ветеринарен лекар, баща ми е фармацевт. Сега цяло семейство медици, няма политици, няма прависти, няма историци, но това не им пречи да се интересуват от света около тях. Затова съм благодарна за своята семейна среда в този случай. Ами аз съм точно пример за това. Аз в момента уча информатика, с компютър се занимавам. Това е коренно различно от това, което всеки един човек в моето семейство някога е бил. Аз съм най-първият в семейството, който всъщност сяда и започва да се занимава така с компютъри, с математика. Да, аз съм обратното. Аз наруших медицинската традиция и реших да се занимавам с международни отношения. Но това не означава, че другите неща не са ми интересни. Това не означава, че в някакъв момент аз съм казал, добре, мания тая история. Аз ще си гледам задачата. Мани това, какво ме интересува, биология, химия. Химията не ми беше интересна. Ама, биология, физика, каквото и да е. В нито един момент не съм казал, това не ми трябва. Да, но... И особено за историята. Историята най-малко може да каже, че нещо, което не ти трябва. Езика, естествено, може. Да. Ясно. Но историята, според мен, това е едно от най-важните и задължителни неща, които един ученик може да изучава и трябва да изучава. Защото каквото и да реши едно дете да прави със себе си, в който и да е момент да реши да се преквалифицира, да тръгне в някаква посока, да се откаже, да пробва това, то никой не знае на 18 годишна възраст, на 20-25 годишна възраст, как напред ще го завърти живота. Но ако знаеш, ако имаш заинтересованост, не задължително за политика, ако имаш заинтересованост за света около теб и знаеш контекст на света около теб, който се получава с изучаване на такива предмети в училище, ти си много, много по-квалифициран да можеш да си изграждаш живота. Ти да можеш да решиш какво да правиш. Ти да можеш да бъдеш това, което ти желаеш да бъдеш. Защото ако от много рана детска възраст, да кажем, вашите виждат, че си добър по математика, примерно, и станеш там някакъв вундеркинд, дате по новините, че можеш да решаваш корен квадрата на 7 годишна възраст, и това го правиш до края на живота си, ти в нито един момент не си знаел, давам го като тесен пример, много тесен пример, с такива вундеркинди, които само могат да решават задачи и друго не могат. Това за мен не е нормално. Ти мани това са единици. Единици са, да, обаче давам този пример. Или ако просто се фокусират много тясно в някаква друга специалност, която да е специалност, ако не ги интересува нищо, освен да си гонят. Това за всяко нещо важи. Ако много тясно следваш едно нещо от много рана детска възраст и не те интересува нищо друго, ти не можеш да изпиташ нищо друго, освен това. Винаги може да се промени по-късно в живота ти, но... Винаги може, но ти като... Има и контрапример за това, което казвам, но за повечето се създават отрано този бачкателски начин на мислене. Да. Кое е най-правилното нещо за мен в момента, за да мога да си платя телефона? Защото телефона ми е на изплащане. Примерно. Да, но... И ти, ако разсъждаваш по този начин, това какво говори за теб? Ако само седиш и гледаш да си изплатиш телефона и да си покриеш носката по колата и еди какво си...
Еми ти си онази пирамидка, където видях в ти си TikTok овцата, с най-надолу. овцата, да. Това си ти. И после отиваш, гледаш TikTok и кажеш, значи за кой... Ето, разбрахме за кой да гласувам, добре, отивам, гласувам. Ние също сме овчички, но поне се опитваме. Виж сега, ние сме и на някаква възраст, която живота е пред нас. Ние сме на някаква възраст, която тепърва ние трябва да изграждаме това, което сме. Така е. Но най-важното е, че ние имаме съзнанието, че е така. Да, това ни е различава от Да. овчички. Съвсем овчичките. Да. Така да ги кажем. Но... Значи в овцете има иерархия. Има, да. Да. Но това пак... Не искам да звуча песимистично, но това пак не е случайно това, което се случва. Аз мисля, че всичко е предвидено така, че да властта да е удобно, защото на властта е удобно ти да... Това е. Ти да не се интересуваш, ти си един лесен глас. Защо трябва да имаш повече предмети в училище, които да те образоват? Само ще го объркат в някаква друга посока на тази, която им трябва на тях. Няма да го обърка. Именно, в смисъл, много предмети ще го объркат в някаква друга посока. А това също го има. Да. Мисъл, вече хората са, ученици са толкова изнежени, че се оплакват от многото предмети. Човек. Аз не съм си дала истински зор в гимназията никога. Не съм вундеркинг. Кинт. Моя грешка. Личи, че не си вундеркинд. Стига, грешка на езика. Добре. Много съм занаята. Но това е, че от 11 клас трябва да си избереш нещо, в което да специализираш тия профили. Трябва да си кажеш, добре, аз искам да изучавам това и губиш останалите предмети. Това не мога да го... Не знам дали така трябва да бъде със сигурност. Аз съм... Не съм си, нямам особена позиция тук, но на мен ми хареса както беше, но защото аз наистина мисля, че успях колкото мога да науча 8, 9, 10 клас от химия, физика, биология, математика, които след това спрях да изучавам, се обогатих доста. И при положение, че профила, който записваш, доста добре би те ориентирал напред какво ще учиш, аз съм за профилите. Но това зависи от учебните навици на всеки човек. И когато дойдоха профилите и ни се намалиха още повече предметите, учениците продължиха да се оплакват от абсолютно всичко. Те са 5 предмета. Да. С профилите са точно 5 предмета. Да, можеш си по-натоварен в по-малко сфери, но не си ли си избрал ти тази сфера? Това би трябвало да ти е интересно. И ти, като се оплакваш от това количество, което учиш в гимназията и натоварването, как се очаква от тебе да почнеш да се интересуваш от света, който те заобикаля? Мислиш, че голяма част от младежите на тази възраст правят информиран избор, като си избират профилите? Някои да. Голяма част. Не, просто трябва да бъде така. То какво трябва да бъде и какво е? Да. Това е съвсем друга тема. Но... Като не знаеш какво искаш да правиш, записваш математика с компютри като профил, защото там има пари. Или записваш български с история като профил, да не ти дискредитирам твой избор на профил. Знам, че ти си го избрала с причина. Да. Но го записваш това, защото най-лесно изглежда. Защото по история си спомнеш, там учиш някакъв урок, казваш го, повече не те пипат през годината. Между другото, да, мнозинството от хората в нашото училище, които записаха български история, беше заради това. А защо историята е предмет, който просто... Трябва ли историята да бъде предмет, който просто да го записваш, за да ти е по-леко? Който просто отидеш си назубриш урока, она те пита коя година оня е направила или какво си, коя година оня си е купил овца, да кажеш годината, тя вика, браво, шестица, разсяй си. Да, това бяха историята и философията. Така ги третираха. Като почивка. И философията също. Да. А историята всъщност е предмет, който изисква мислене. Предмет, който трябва според мен да изисква анализиране. Да, и тук ще дам един доста добър пример, но само да кажа, че историята и философията ги третират така като почивка, защото може да го назубриш все пак за кратък период от време, който ще ти помогне да изкараш оценка. А не трябва да зубриш формули, не трябва да го разбираш като математика, физика, химия и всичките тия други неща, които можеш да запишеш. Много ми хареса какво каза. Историята не трябва да я разбираш. Да, и затова искам да дам пример. Имаме контролно по Втората световна война. И пред мен стои едно момиче, което по принцип, по история, аз знам, че тя
видимо няма никакъв интерес към историята, но и трябва за бала, учи си, нали, стабилно, знае си момичето и уроците, при което имаме да анализираме една карикатура. Тук се изисква малко повече да се въртят колелцата. Защото не е смешно. При което на тази карикатура са Сталин и Хитлер как се женят и си танцуват. Mm-hmm. И ти трябва да анализираш тази карикатура. Какво иска да кажа? Да. Нали, имаше други странични рисунки, но те не са важни сега за тезата ми. И на роклите на двамата, на Хитлер има свастика, на Сталин роклята има сърпичук. И аз си пиша нещо и тя се обръща към мен. И ми посочва свастиката и вика, това какво е? И... и аз не асимилирах тя да какво ме пита, защото с нея стоиме часто и се изпитваме на уроците, нали, за да се твърдим знаете, и аз си виждам, че тя знае. И в следващия момент се обръща и ме пита какво е това. Така да не е това, но, нали. И аз се изпадам в някакъв шок и ужас. И в този момент разбираш? И аз казвам, нали, за това, за начупеното ли ме питаш? И казвам, да, свастика. Така, обръща се, пише и после се обръща пак и ми пита, това какво е? Познай за кое? Или за сърпичука. За сърпичук. Да. Ужас просто. И аз казвам сърпичук. И тя ме пита сърп или път. Как ти дай, няма Сърбичук. няма продължавам, защото да. е хумористично изобщо. Да, това е проблем. И аз съм убеден, че от всички ученици тя е единствената, която не разбира предмета история. Не мога да ти кажа. Но да, това разбиране, че историята не трябва да се... Не трябва да се разбира. Ти просто може да четеш редовете. Може да помниш годините, оттам нататък какво? Каквото и интересува всъщност. Да. То като мина урока, кога пак ще трябва това, да го знаеш. Да, нека да седем си говорим на маса, нали? Не. Моля ти се. И после, защо не знае какво се случва по новините? Ти като нямаш интерес да разбереш историята, защо би имал интерес да разбереш каквото и да е друго? Не, аз съм виждал такива, дето просто гледат новините, знаят, че някаква сензация се случва. Знаят, че Тръмп стана президент на Америка, примерно. Mm-hmm. Много за това казвам, защото голяма сензация. И те питат, добре, това защо е толкова важно? Добре, това, всъщност, какво значи това? Помогни ми да го разбера това. Кажи ми, кои са тия хора така? Да. Защо е толкова много хора говорят за това? Мисля, за каква е сензацията? Разкажи ми каква е сензацията. И ти почнеш да обясняваш и ти гледаш как този момент на този човек по някакво време той губи интерес. Защото той отново изведнъж се усеща се едно е в 10-ти клас, оная му дърдори нещо за нещо изключително маловажно, като примерно Втората световна война. И той отново така, почва да зяпа някъде зад рамото ми и аз си тук ли сме? Ага, да. И не